Здравейте, приятели! Аз съм Цвете и вие сме в моя канал. Така, нека да започваме. Днес съм малко с по-къдрава коса. Всъщност вчера снимах един клип с нощи, доста късно вечерта. Не съм го пуснала вече, пак бях с къдрава коса. Но беше тъмно и не си бях вкъщи. Дано да ви е харесал клипа, той се казва Нови придобивки. Може да го намерите в канала ми. Така, нека да започваме. Днешната тема за клип, която всъщност вече много ме изтормозва и много хора искат да направя, е моята тоалетка. Всъщност много мои приятели ме измъртват, направя, искам да видя. И просто реших, че трябва да я направя. Започнах да я правя, но ми отнемаше много дълго време. Повече от 15 минути или пък 10. А това беше невъзможно. Трябваше да го разделя на части, но аз всъщност не исках. Исках клипа ми да бъде цял. Затова нека започваме без повече обяснение. Първата вълна, на която ще преминем за тоалетката, ще е моите гланци за устни. Всъщност гланц за устни, балсам за устни и така нататък. Съжалявам, ако чувате това, просто баба ми говори в момента с една жена. Така. Чакайте, извинявам. Готово. Така, надявам се, затворих всички врати тук. Надявам се да не чувате толкова много. Едно балсамче за устни, което аз съм ви показвала и в други мои клипове. Ето е марката. Ще побързам, както вече казах. Пак съм се забавила с клипа. Друг балсам за устни, който всъщност онзи ден си взех от Lidl. Той е слънцезащитен балсам за устни. И е много приятен. Така, балсами гланци за устни е този, който си го взех от един магазин, който изобщо не е известен. Бебешко розово с малко блестящ, много приятен цвят, летен цвят. Да, и един, който е по-тъмен цвят и общо взето, може да ми се смеете, но ми е от Гризки. Наистина очудих се, но да, от Гризки ми е. И тази пеперутка е много сладичка. Е тук марката, не знам дали има такъв магазин, просто показвам, за да... Колко милилитра е, не знам, номер също пише. Да. Този номер на балсам за устни е 130. Там пак ще кажа. Продължаваме с лакове. Лакове. Един червен, който е приятен за по-гадните сезони, като зима и есен. Есен най-много ще отива на човек. Така, този е 12 мл. Този е много приятно розово. Аз вчера бях лакирана с него и пак снимах този клип, но не стана добре. Изтрил го, много беше дълъг. 11 мл розов е, много приятен цвят. Един безцветен лак. Един зелен лак. Ето такъв. Не знам дали се видя. Един много светъл бебешко розово. Много светъл бебешко розово. Не знам дали се видя. Много е сладичко. И един оранжев, който е много сладък.
зеления не го видяхте, затова ще преобърна за колите. Чакайте да падна. Така. Ето отзад. Не се вижда много добре, не знам защо. Така. Имам още два лака. Един, който е ето такъв цвят и е много странен, но приятен. И последният, който ми е от снощи, нови и казах, че може да намерите в моя канал. Този ми е от Диема. Много приятен цвят, розово. Ще се лакирам днес с него и ще правя снимка в Инстаграм. Може да видите. Може да ме последвате в Инстаграм. Цвета Георгиева се казвам. И да, това много е хубаво. Мирише на очистител, което е странно за лак. Но да. Това бяха моите лакове и гланцове и балсами за устни. Продължаваме с кремчета, защото те всъщност са ми по-малко. Едно кремче, което е на The Body Snow Shop. Мисля, че така се произнася марката. Той е от Париж. И всъщност не е мой, а е на баба. Но и аз го ползвам и ви го показвам, защото той е наш. Мириса цялата къща. И не, че живеем в къщата и в апартамент живеем. Но по принцип във Варна, при мама, живея в къща. Така. Едни мострички на Нивея. Няма да обяснявам какви са, що са, какво са, че пак стана да обяснявам. Сега е 7 минути. 4 мл. И двете са по 4 мл. Да, много удобно. И преминаваме към вълна парфюмерия. Всъщност започваме с ето това парфюмче, което вие сте го виждали в други клипове, нали, който ме следва. Той е 8 мл. Подариха ми го за една Коледа, но на мен не ми хареса изобщо как мирише. Не, че не ми харесва аромата му. Това е много хубав, но просто не исках да се пръскам с такъв парфюм, просто не ми беше комфортно. И човек се решава с какъв парфюм се пръска. И затова аз реших да ми го хвърлям, защото е 8 мл. Може да ми потрябва за нещо и реших, като изляза от туалетната, вече имам навик, да напръсквам. Или като вляза в колата, изобщо много предействам, но го правя, не знам, така не се пръскам. Не. Аз се пръскам с ето този, който всъщност е много сладък, на прецесие. Много сладка опаковка. Мирише много сладко. И ето я ми марката. Марката му е същата като на балсама за устни зеления. Така. Имам и два дезодоранта, които остават да ви покажа. Които са ето тези. Този е на същата марка като на балсама за устни и парфюма. 48 часа дехидратация. Мирише много леко. Много леко. Леко и много свежо. Всъщност той е за през деня. Аз предпочитам да излизам с този. А ето този вечерите. Защото мирише малко по-силно. И вече, мисля, че вечер ще е по-комфортно да го взимам. Много е красив всъщност. И опаковката и миризмата му приятна е. Аз лично, знаете ли какво правя? Пръскам, тук има коридорче, което и сега ще покажа. Нещо като коридорче, всъщност това е спалнята ви. Елате сме. Всъщност коридорчето. И аз, като напръскам
този парфюм и започвам да се въртя в това коридорче, за да се умириша цялата. Да, много приятно и удобно е така. Това бяха моите... къде ми е другия дезодорант? Това са моите дезодоранти. А сега всъщност ще ви покажа моята тоалетка. Ето я, малко е натрупана. Мисля, че се виждат само лаковете. Ето паремчето. От самите парфюмите и монстричките. Това беше моят клип. Ако клипът ви е харесал, дайте там зъб нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао!